4. Да. 10. Няколко пъти спря вече камерата. Да ми прави такова дълго клипче. Значи отговорката ви беше за 20. утре сутринта идвате и си купувате коледа. Ние вече изборихме Ние левче вече- и 20. Ми да. Оставете ни са. Нали казахте тук да ги избориме? Ето лев и 20 вече, още малко и стигнем 3 лева. Шефът ти каза утре сутринта, не ме дразни. Аз ги шефа, изборих какво да го вече, правим? нали? Ами, Тук колежката. съжалявам. Не, тук са лев и 20. Добре, почваме наново да ги броиме, няма проблем. Не, абе, Искам жено. да ти ги прибера, ако обичаш да се по-преди. Добре, ще ви оставим, тук има повече от 3 лева бакшиш, ще ви оставим. Не ме интересува. Утре шефът ви каза... И магнит ще ви дадем. Магнит. Заповядайте утре. Абе, Тук крадете ни. Едно, Аз да видим дали сте ходили на училище. 3, 4, 5, 6, 7, чакай, 8, 9, 10, 11, 13. 13. 15. 20. 22, 22. 24. 25. 27. Здравейте, кажете нещо на нашата